ще изчакам до септември, за да започна да давам коластра и зелена енергия на детето и да подкрепя имунитета му. Това чувам от майки, които тази седмица ми се обаждат по повод на това, че коластрата и зелената енергия са на промоция и ми казват: ти ще имаме предвид за края на месеца, защото да почна от септември да давам на детето. И аз им казвам: не чакай до края на месеца. Няма нужда да чакаш до края на месеца, защото точно сега е перфектният момент да започнеш да подкрепиш имунната система. Защо? Защото в момента повечето дечица са здрави. Тоест ти започваш на здраво дете да му даваш витамини, минерали и микро-макроелементи, антиоксиданти, които да подкрепят имунната му система и да я накарат да заработи в негова полза. Ако ти започнеш да му даваш тези неща, след като то вече веднъж или два пъти се е разболяло, на организма ще му отнеме доста повече време, докато започне да се справя с вирусите и препятствията по есенно-зимния сезон. Така че не чакай септември. Моя съвет е: започни от сега, за да може това детенце, като започне 15 септември, да ходи там, където ходи, ти да си спокойна и да можеш да дадеш най-доброто, което имаш да му дадеш. Защо коластра с зелена енергия? Защото коластрата е имунитет на готово с имунитет срещу 20 познати щама, а зелена енергия е имуномодулатор, който помага на тялото само да се изгради имунитета. И в момента са в пакет с 40 капсули подарък и на по-ниска цена, така че не чакай септември, започни от сега и ще ми бъдеш благодарна. Пиши ми на лични, за да разбереш как можеш да поръчаш своя промо пакет.